Балета ме прави свободна и щастлива. Да. Свободна го определям още от детските ми и юношеските ми години. Защото тогава балета се превърна в нещо като, мога да го нарека, утопия. Балета беше едно бягство от реалността. Може би затова и до ден днешен, когато работя, съм толкова концентрирана и вглъбена в себе си, защото тази изолация ме караше да забравям за всичко останало и просто да чувствам себе си. И когато човек е себе си, всъщност тогава е свободен. Сблъсък с балета беше в школата на Снежана Дейскова, но първо моят по-голям брат беше записан там. И аз ходих да гледам един негов представление, не спектакъл, силно казано. И просто изпитах страхотно желание да се кача на сцената, да танцувам с всички останали. Казах, искам и аз. Никога няма да забравя първия миг, в който аз влязох в залата и се хванах за станката. И беше наистина незабравен момент. Моята първа учителка, Снежана Дейскова, сега, когато идва на представления, просто ме целува и ми се усмихва. И за мен това е достатъчно. След дългото ни познанство, смея да кажа, целия ми досегашен съзнателен живот, тя е за мен като втора майка. Аз съм от 4 годишна съм в нейните ръце, общо взето. Дори повече от родната ми майка, смея да го твърдя. Тя е пример не само за професионалист, за прима балерина. Тя е пример и за човек, за сила, за безотказност, за характер. Давала ми е пример в живота за много неща. В периода, когато бях скъсала връзката си с балета, тя ме накара и осъзнах колко много съм пропуснала. Може би пък е било за добро. Завърших Националното училище за музикални и танцови изкуства Христина Морфова в Стара Загора. Там ръководител ни беше Алида Бонева. И тогаваше ни също ръководител на балета в операта. Започна страхотно, наистина. И очакванията ми, трепетите ми за балета, първите две години, може би, така процъфтяваха. Но с времето, не знам и аз всъщност какво се обърка. Сблъсках се повече с разочарованията от балета, отколкото с хубавите му страни. Защото, естествено, балет е много красиво изкуство. Но, може би, малцина знаят колко болка, лишения стоят зад него. Когато завърших балетната паралелка в музикалното училище в Стара Загора, тогава в операта при нас балета не беше в пълния му вид, който трябва да бъде. И всъщност тази моя утопия, която беше в съзнанието ми и в сърцето ми, там не съществуваше. Отказах се, защото се разочаровах от това, което видях в действителност. И си казах, след като пък няма да танцувам класически балет, по-добре да не танцувам. И така е започна моето 5-годишно странстване по света. Когато напуснах Стара Загора, разочарована от изкуството, започнаха да ми се обаждат различни приятели от различни танцови трупи, турнета, в оперетни спектакли, в
стигнах дори до турски фолклор. Осъзнавам и оценявам, че това също ми е давало много неща. Опознаваше различните стилове танци. Една балерина ми беше казала, че аз се отличавам от останалите балерини и може би е точно заради това. Заради сблъсъка ми с различните стилове, различните култури, различната пластика на тялото. Това дава собствен почерк на танца. Връщането ми първо в Стара Загора се случи отново по стечение на обстоятелствата. Моята майка беше диагностицирана с много тежко заболяване и се наложи да се превърна да я гледам. И тогава си казах, може би сега е момента да се върна към операта. Точно когато се върнах в Стара Загора, няколко месеца след това, след като ме назначиха в операта, Огнян Драганов покани Силвия Томова да стане ръководител на балетната трупа. И там започна моето пътешествие в класическия балет. Първата голяма фигура в живота ми е Снежана Дейскова. Втората голяма фигура в живота ми е Силвия Томова. Снежана Дейскова ми даде основата, Силвия Томова я шлифова. С нея вече започнах истинската, професионалната работа. Тя ме направи прима. Възхищавам ми се на визията за балета, за изкуството, за живота. Цялата е отдаденост в работата, в творческия процес на работата, който дава. Не знам, мисля, че с нея мога денонощно да стоя в залата и не се уморявам. Това е най-хубавия момент от нашата работа. Първата ми голяма роля, сега не мога да кажа, че е била като прима балерина, беше Лебедово езеро, естествено. Там беше най-големия скок. Преди това изтанцувах Ромео и Жулиета по хореография на Силвия Томова, на Чайковски. Снежанка седемте чучета, имахме един балет Делвата, Дюкенчето също, но първата ми голяма роля си беше Лебедово езеро. Там ми беше големия скок и доста дълбоки води ме хвърли тогава Силвия Томова, защото след това дълго отсъствие тялото не е толкова добре подготвено за толкова сериозна партия. Дори не можех тези толкова емблематични 32 фуетета, които са в трето действие в Лебедово езеро. Тогава едва можех да правя 4. Значи, можете да се представите през каква висока летва трябваше да прескоча и то само за 2 месеца да се подготвя. До последния момент просто не вярвах, че това ще се случи. Не вярвах, че аз съм избрана, че аз съм одобрена, че Силвия Томова ме е избрала. Някак звучеше тогава наистина невероятно. Да забравя на този първи спектакъл Лебедово езеро, когато стоях в гримьорната и костюма беше на дивана до мен и го гледах и му се възхищавах и се почувствах точно както когато бях малка и когато се възхищавах на балерините, които гледам как танцуват. С такъв купнеж гледаш костюма и си казваш, ох, колко искам и аз да облека толкова красива рокля, чисто по-детски. И така, това беше момента, в който наистина осъзнах, че ми се случва, че осъществявам мечтата си. За Черния и Белия Лебед всеки един спектакъл е различен.
Да, естествено, белия е нежен, красив, олицетворява добротата, чистотата, любовта, чистата любов. И черния съответно е олицетворение на злото, на лошите мисли, на дволичието, на омразата. Но всеки един спектакъл, те са различни. Различни са, защото естествено няма няма как да повториш два спектакъла по един и същи начин. Никога не се случва. И съответно сега, когато сравнявам първото си Лебедо с последното, което беше преди два дни, естествено разликата е огромна. Първо в музиката на Чайковски, всеки път, когато я слушаш, може да откриеш различни детайли, различни акценти, различни моменти, различни тънкости, които можеш да изтанцуваш по всеобразни начини. И затова и всеки път се получава различно. Приятели ми споделяха в публиката как са слушали коментари зад тях. Явно хора, които за първи път гледат Лебедово езеро и коментират на теб кой лебед ти харесва повече? Черния или белия? Белия. Да, обаче вика черния, май тази е по-добра. Тоест, те са решили, че това са двама различни артиста, което за мен това е най-добрата оценка. Значи толкова разнородни са били двата лебеда. Моята работа е свършена. Когато танцувах Лебедово езеро с Денис Червичко, солистът на Виенската опера, едно поредно мое вълнение и притеснение за качването ми на сцената, защото естествено това е първи сблъсък с такова голямо име. Нали казвам първи, защото надявам се да има и други. Притеснение дали ще бъда на неговото ниво, дали ще го впечатля, дали ще му хареса работата с нас, нали, не само с мен, а и с колегите. Слава на Бога, той остана видимо много с приятни чувства към нас. Това показа и неговото връщане, когато даде да ми партнира в Дон Кихот. Денис е първо страхотен душа човек, който много отговаря на нашия балкански темперамент. И мисля, че това допринесе също толкова добре да си паснем. Той е невероятен артист. Много е важно на сцената да имаш не само технически партньор, а и артист до себе си, който да ти отвръща на жестовете, на погледите, на мимиките, за да стане все пак приказката реална за публиката. Понеже сме и нова, така да кажа, млада балетна трупа и моите принцове на сцената се сменят доста често. Беше нужно време, докато си намерим принц за нашата трупа, която да си е наш, за да не викаме, да не каним гости. И мисля, че намерихме сега в лицето на младия Фьорди Лоха, който ми партнира сега на последното Лебедово езеро. Той е един невероятно красив, визуално и душевно млад мъж. Бог му е дал много качества и надявам се, ще продължим да работим с него. Много съм благодарна за това, че моя принц в живота не се сменя толкова често, колкото той си на сцената. И съм много благодарна, че е толкова разбиращ и толкова подкрепящ моята професия. Той не е човек на изкуството, но проявява страхотно разбиране в работата ми и съм много благодарна, защото с нашата професия е много трудно.
следващата моя любима изява. Китри е някакво мое олицетворение, да кажем, на характера ми. Защото тя е много темпераментна, но в същото време и свенлива. Много своенравна. И някак, не знам, още тогава, когато Аршак Галумян дойде от Берлин да поставя спектакъла и ми каза, ти си китри в живота. Няма нужда, казва, да играеш. Ти просто си китри. Така че не се притеснявай, защото аз естествено с моята вече баснословна ще стане притеснителност. И когато се притесни, някак си пак се консервирам. И той така ми каза, ти си китри. Просто бъди себе си, отпусни се и танцувай, всичко ще се получи. Когато танцувам и всяка една, като че ли всяка една частица на тялото ми я усещам, чувствам. Просто когато танцувам Дон Кихот, не знам, цялата ми душа танцува. Първият ми сблъсък с нестинарка беше в училище. Участвахме тогава в постановката на професор Петър Луканов в Стара Загора, в операта. Още тогава мисля, че се влюбих в музиката на Големинов. Тогава Демна танцуваше Ромина Славова. Мисля, че още там нещо ме жегна, докато я гледах. Ето отново, нали, съдба. Може би. През 2018 година Силвия Томова реши да възстанови нестинарка с нашата трупа. Беше наистина един голям, огромен успех за нас. Ролята на Демна е много, много деликатна, много, много крехка, много истинска. Хореографията на Маргарита Арнудова е уникална с своя разказ на жестовете. Това, което ме впечатли и което всъщност ми помогна толкова дълбоко да вникна в Демна, е това, че всеки един жест, всяка една стъпка разказва нещо. Това за мен е високо велико творческо постижение, да се умееш само с движението да разкажеш история. Олесия Пантикина, която възстановяваше хореографията на Маргарита Арнудова, ми каза, мисля, че моята майка искала да види теб като Демна. Това беше най-голямата награда за мен. Не кристалната лира, която получих след това. Тези думи ми бяха достатъчни. В нестинарка за първи път танцувах боса и се сблъсках с различен начин на гравитацията на тялото. Наистина е много трудно да смениш. Баланса на тялото е съвсем различен. Сцеплението с земята е различно. Опорните точки на тялото е по различен начин. Отделно, че там пластиката няма почти нищо общо с класиката. Да, класиката естествено ми е помогнала страшно много. Все пак от класиката е произлиза всичко останало. Можеш да разкажеш абсолютно всичко с езика на тялото си. И щастлив е този, който се умее да го направи. Естествено, разбира се, трябва хореографа да ти го зададе. С стъпката, с музиката, стъпката в музиката, естествено. Това и за мен е гениалното в хореографията в нестинарка, защото музиката пасва брилянтно с всяко движение.
Никога не съм била в интерес на сината привърженик на това да следваш някой. Да, разбира се, гледам много, изследвам, възхищавам се много, но малко ме притеснява да не стане на момента, да не дойде момента, в който да копирам някой. Това нещо винаги съм се страхувала да не го правя, въпреки че се възхищавам на страшно много световни и наши български балерини. От световни, като започнем и Плисецкая, и Силви Гилем, сега по-настоящите, които са Наталия Осипова. Много са. Нашите български балерини, които са прими, и Красимира Колдамова, Вера Кирова, нашата сега Марта Петкова. Нали, те са, разбира се, еталон за красота и за естетика, които мога да им се възхищавам, но като че ли ми се иска просто аз да си имам моя си почерк. Концентрацията започва доста време преди спектакъла. И продължава, естествено, до последния момент, до поклоните. Но чак някакъв специален ритуал към днешна дата не мога да кажа, че имам, и не мога да го кажа, че е ритуал. А просто преди да стъпя на сцената си казвам: мамо, това е за теб. Абсолютно мога да нарека Старозагорската опера едно явление. Там атмосферата на работа не просто е професионална, тя е благодатна, тя е приятелска. Ръководството прави всичко възможно, дори невъзможното, за да твори, за да прави нови спектакли, било то балетни, било то оперни, концертни. Дори аз самата се изумих колко много неща са направили за тези малко години. Спомням си в края на миналия сезон, помощник режисьорката ми сподели, че сме направили 200 спектакъла. 200 спектакъла и бяхме все още накрая, предстояха ни още. Значи ние колко много продукт издаваме на тези трудни времена. Ние работим заради самото изкуство, заради любовта към изкуството. Затова и много хора се чудят как така толкова много чужденци идват при нас. Това е любовта към танца. Защото вече, за съжаление, и по света останаха малко театри, които работят. И малко, които работят професионално. И които могат да ти дадат работа и да утолят жаждата ти за балет. То с балета или ти е начин на живот, или просто не правиш балет. Това е изкуство, в което си иска изцяло себеотдаденост. Затова и често личният живот на артиста страда. Защото малцина разбират колко всъщност труд иска денонощно. Нали? Защото то не е само физически труд. Като да започнеш от 8 до 5 да си на работа и да се пребереш вкъщи и просто да изключиш и да продължиш ежедневни дейности. Няма такова нещо. Трябва да си
Особено пък, когато ти предстои голям спектакъл. Или всъщност какъвто и да е спектакъл. За да градиш изкуство, си иска постоянно концентрация и отдаденост. Винаги има нещо, което трябва да доработваш. Винаги има нещо, което трябва да дообмисляш. И си иска постоянна работа, постоянно разтягане, постоянна тренировка на мускулатурата. Иска ни се изкуството да е вечно и то е вечно, но не винаги е толкова благодатно и благоприятно като условия. И аз винаги съм си повтаряла, ти не си пуснала корени за постоянно. Ако не ти харесва и не се чувстваш щастлив, просто не е твоето място тук. Сега това е моето място. Сънувам балет и то обикновено са... Ние доста често се смеем на работа, тези балетни кошмари, в които или се закъснял да излезеш на време на сцената, или не можеш да си обуеш палците, не можеш да стъпиш, искаш да изтанцуваш някое движение, тялото ти не те слуша. Всякакви такива неща. Обикновено, разбира се, в навечерието на някоя премиера.